След около две седмици потегляме на нова океанска гребна експедиция по стъпките, фигуративно казано по стъпките на Шакелтън. Той разказа част от историята, в която след потъването на кораба Endurance, Шакелтън и още 5 члена от неговия екипаж се отправят да търсят помощ на остров Южна Джорджия и успяват с малка ветроходна лодка, прекосявайки Южния океан, да достигнат Южна Джорджия и да намерят тази помощ, да спасат всичките 28 члена на екипажа. Ние ще се опитаме да минаме по този маршрут с гребна лодка, потегляйки от полуострова, Атлантическия полуостров, от Браун Блъф до Южна Джорджия. В началото, още на първите дни на 2023 година, се отправяме на юг към Антарктида. С ветроходен морски съд ще прекосиме пролива на Дрейк, но всъщност истинската експедиция започва от самата Антарктида. Тази експедиция ще бъде първата океанска гребна експедиция, потегляща от Антарктида през Южния океан до остров Южна Джорджия, който се намира малко североизточно от Нос Хорн. Така че трябва да прекосиме целия Южен ледовит океан, където, знаете, ветровете, вълните, теченията са доста непредсказуеми. Гледките са безкрайно красиви, има много морски живот. Ние не сме професионални състезатели, но всичките членове на екипажа са опитни, било то океански гребци или състезатели, а също и мореплаватели. Лидера на експедицията е финландецът Фиан Пол, който е най-награждавания океански гребец. Има 33 рекорда на Гинес за прекосяването на най-различни океански маршрути, най-бързото прекосяване на някой от тях. Повече отколкото са Гинес рекордите на който и да е друг човек, в която и да е атлетическа дисциплина. Освен Фиан, имаме двама американци, имаме един шотландец, който наскоро преживя операция на сърцето, само преди около 4-5 месеца и все още се възстановява, но е намерил сили в себе си да се включи в експедицията. И една жена, австрийката Лиса Фархафер, която е състезателка по гребане и по ветроходство. От 11 години работи в австрийската армия, така че екипът е желязен. От колко души се наброява самата експедиция? На гребната лодка ще бъдем 6 души. Ще се сменяме на всеки час и половина на греблата. Тоест, час и половина гребеш, час и половина почиваш. В момента тече световното първенство по футбол. Знаете, един футболен матч трае 90 минути. Тоест, всеки един от нас трябва да играе по 8 матча в денонощието. И то не един ден, не два, не седмица, може би 2 или 3 седмици. Така че наистина усилието ще бъде много-много голямо. В условия, които ще бъдат доста неблагоприятни, въпреки че е лято в Антарктида, началото на януари, температурите са около 0 градуса, влажността е около 90-100%, така че нищо не може да изсъхне, когато бъде намокрено от вълните или от влагата при усилията, които трябва да полагаме. Няма да бъде леко, но колкото бъде по-трудно, толкова ще бъде по-сладко удовлетворението. Кога планирате за връщане? Надяваме се до средата на февруари да сме обратно на Нос Хорн. Самата лодка е направена така, че да бъде непотопяема. Тя е разделена на повече от 14 водоизолирани помещения, така че дори някои от тях да бъдат пробити, дори някои от тях да бъдат напълнени с вода, лодката да не потъне. Ако бъде преобърната, тези лодки често се превръщат от големите вълни, тя би трябвало сама да се върне в изходно положение, дори без да се налага ние да й помагаме. Докато сме на нея, на палубата й, ние трябва да бъдем вързани с въжета, така че дори да изпаднем от лодката, да не бъдем така отнесени далеч от нея, тъй като вятъра, бутайки лодката в океана, я носи със скорост по-висока от тази, която един пловец може да постигне. Така че ако не бъде забелязан, някой, който изпадне от борда, може повече да не бъде намерен. Имаме, разбира се, и сателитни устройства, които всеки един от нас ще носи по всяко време, така че дори в хипотезата, в която падаш и се откачаш от въжето, за да не, примерно, да не останеш под водата и се отдалечиш от лодката, отново да може да бъдеш локализиран сред вълните. Има ли си име лодката? Лодката се нарича Мис Чипи. Чипи е прякора на Хари Макниш, Хари Чипи Макниш, дърводелеца,
на експедицията на Ернест Шакилтън. Всъщност името на експедицията е мисията на Шакилтън. Една от нашите идеи е да се поразровим дълбоко в историята и да открием защо дърводелеца Хари Макниш не получава поларния медал, въпреки че той е един от най-заслужилите за това екипажа от 28 души на експедицията на Шакилтън да оцелее. Той всъщност задържа над водата кораба Endurance дълго време, за да могат да бъдат разтоварени провизиите, работейки денонощно затънал до кръста в ледена вода. Той ремонтира счупените спасителни лодки, с които експедицията, или поне част от нея, 6 от членовете, се добират от Антарктида до остров Южна Джорджия. Това е маршрута, който ние ще се опитаме с нашата гребна лодка да преминем. Има тази историческа връзка с експедицията на Шакилтън, с Хари Чип и Макниш. И ние ще се опитаме, ако е възможно, да бъде даден посмъртно медала, поларния медал на фамилията на Хари Макниш. Във връзка с предишната експедиция, тогава предизвикателството беше с една гребна лодка да прекусиш Атлантика. Тук кое ще бъде най-голямото предизвикателство с духа? Трудните условия. Ниската температура не само на въздуха, но и на водата, силните ветрове. Може да си представите тази лодка, която тежи над тон, а с всичките гребци на борда и почти 2 тона, да бъде придвижена с няколко клечки, няколко гребла, в условията на вятър над 30-40 възела, средните стойности на ветровете са горе-долу този порядък, е много трудно. За мен е най-прекрасното в такава една експедиция е сливането на удоволствието с удовлетворението. Удоволствието от това да видиш косатките, от това да видиш всяка сутрин различен изгрев, различен залез. И удовлетворението от това да се бориш денонощно с стихиите, с умората, в една гледка, в която няма визуални замърсявания. Така че това е нещо, което много ме мотивира. И разбира се, целта да спомогнем за опазването на околната среда. Цел, в която не сме сами, цел, в която така сме в единоборство, с много хора, които ни помагат. Спонсори на експедицията са българската компания SiteGround, която милее също за опазването на околната среда. Тя прави не само възможно моето участие в експедицията и до голяма степен самата експедиция, но тя влага усилия и финансови, и усилия на своите служители в опазването на околната среда, в образованието, в здравеопазването, в спорта. Така че хубаво е, когато човек намери единомишленици. Разбира се, очакваме да видим красиви айсберги, недокосната природа. Всъщност една от целите на експедицията е да спомогнем природата около Антарктида да бъде опазвана по-добре, да бъдат декларирани нови поне 4 милиона квадратни километра от защитена морска шир. Има една международна организация, CAMLAR, в която има 52 членове държави, всички членове на Европейския съюз включително, която цели да достигне договорености за тези територии да бъдат опазвани. От 10 години те буксуват. Има две държави, които като че ли спъват колелото. Може би няма се очудите, Русия и Китай. Така че се опитаме да сложим повече натиск, повече обществено внимание върху това наистина да бъдат превъзмогнати с тези пречки и да бъдат обявени за защитени тези зони в водите от около Антарктида. Ще бъде много интересно. Аз много обичам да се гмуркам дълбоко в природата, в прегръдките на природата. И колкото по-трудно е, толкова по-голямо удовлетворението, ако успееш да стигнеш до целта.